нужди. За случаите, в които ви е трудно да влезете в мечтаната форма. Понякога е нужно съвсем малко да заобичате тялото си отново. Разполагаме с специалисти 7 дни в седмицата. Апаратите ни са от най-ново поколение. Ни ЕРОТАЙ за супер приятна радиочастотна терапия за редуциране на бръчки. Отпусната кожа, целулит, мастни натрупвания, без болка. Биби и мазър за лечение на капиляри, капилярни звезди, червени стрии. Подмладяване без възстановяване и още над 30 дерматологични индикации. И цяло две лазер за стари стрии и белези от акне. Интимно подмладяване. За повече информация www.dermapro.com. Интерлогистика. Куриерски услуги от врата на врата. Интерлогистика. Транспорт и спедиция. 607-607. Интерлогистика. Вашите куриери. Щастливия повод. Ние имаме подходящото място. Ресторант Ретро на плажа в Аспарухово. Очакваме ви за вашите фирмени партита, професионални празници, именни и рождени дни. Или просто да пиенете с приятели. Музика на живо за вашите незабравими спомени. Парола Ретро. Ретро. Телефон за резервация 0894-76-0999. Heard your boyfriend takes you out of the city at night. Light a single spark, no glimmer in your eyes.